Здравейте, аз съм G Master 90 и днес ще играем на Clash Royale. И да, когато не играех, спечелих Giant Chest и сега да видим какво... има специално. Epic Chest. Так искам да си купя скелет на армия, но то не го дава. И да, хора, сега ще отворим Giant Chest, да видим какво ще ни се падне. 1280 Томстон и Зап. Не са чак толкова хубави нещата, ама много пари, много запове. Този G Master 10 как ми излага нарочно как да ви кажа, сега вика, че мия хорда е по-силен от миньоните. Да, знам, по-силни са. Обаче не иска да го казва на всичките от тук, тъй като не ми е много хубаво. И за мен миньоните са по-силни, тъй като, вижте, струват по-малко и така. Ако искате, сега ще сложим миния хорда и да видим. Да. Да влезем за 1000. Добре. Не искам да си хъбя парите, тъй като ако скоро се падне скелет на армия, да мога да си я купя. И да. Някакъв има грейвяки. Инферно Драгон. И добре, има ли комбат? Да. Айде някой. Я чакай да видим само с кой. Трошко амфер. Ей, това е малко... Не му е много хубав дек. Той ми е приятел от училище. И да. Аре бе! Добре, ще изиграем на така обикновена игра. Аз много исках да играя на турнаментите за Wizards, обаче нямах интернет. Нямах интернет и не можех. Промених си малко дека и успях да направя нещо. И сега го спамим. Раз. Чао. Добре, той тук много се ми наби. Аз не какво да пиша. Даже не изима колата. Хайде. Yes, При един Giant.
Добре, би събилен демидж. Биха Бейби Драгън. И един пограя. Добре, пускаме Инферно Тауър. Мия Форс. Hey, 4, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ооо! Good game, не беше добре. Извинявайте, поне на един удар трябваше да бъде. Или на два. Всъщност този дек е доста хубав. Скъп е, но какво да направим? Почти всичко тук е 5 елексир. Какво ще да правя? Чуя се, купи ли Гоблин Варен? Не. Не ми се харча с пари. Добре. Ако не знаете, аз мога да снимам само за 15 минути, тъй като и както каза G-Master 10, YouTube не дава повече. Добре. Няма ли Инферно Тауър? Дай ми някакво. И Инферно Тауър ще се появи. Оф, пека, не удари. И чакайте. И сега спирам на пауза за малко. Хора, току-що Владо България, ако не знаете, ми се обади току-що и ме пита дали иска да играем Клан Батъл. И аз се съгласих. И само да изчакаме да свърши битката. Добре, тук явно му взимам кулата. Заре пускаме Мия Хорс. Файрбол. Не! Не вижда... What? Добре, Инферно Тауър. Мисля, че знаете Владо България. Не. Това не беше много добра идея. Дайте да ги пребием. Айде, бим. Изведнъж да не обърнем резултат, само ще сам еш. Аре, дръж така. 3, 2, 1. Мухи са. И отваряме кланчеса пък аз. Краун честа. И отиваме да играем с Влади.
Дай ми нещо хубаво. Тук. Добре, ще си купя Гоблин Барен. Ще има вече 2000. И Владо България. Айде. Може би днес ще направя 2 клипа, тъй като аз не съм правил доста време и за това може да направя и 2 клипа. И за това така би. Добре. Забихме малко демидж. Не толкова много. О, не. О, не. Принц. Да, Вали да пуска Томпсон. Аз тук ще пусна Инферно Тауър. Бомба! Да. Убийте Валкерията. Аз е брал. Това си пресака малко. О, добре, тук ще му набием стабилен демидж. О, не. Нямаме с какво да ги спра. Вау, не. Инферно Тауър. Помощ. Не. Умри. Помощ. Става, бе. Колко еликсири имат. Добре, аре, пускам един хуб. Добре. Може да го сменя Гоблин Барена с... Гоблин Барен? Ето го. С какво можем да го свалим? Аре, принца. И хора, сега ще направя още един клип. Ще пусна още един клип, тъй като как да го кажа, искам да направим малко повече, да направим днес 2 клипа, тъй като аз не съм правил доста време клип, в смисъл 4 дена май. Да. Добре. Аз бях Дин Мастер 90, ако ви е харесва този клип, лайкнете го и ако искате да го гледате за мен. И чао, пускайте клип.